И те, които нямат резерв, значи излиза, че разумните девици, за разлика от неразумните девици, това, което тук се изпъква като разум, е резервата на това масло. Значи излиза, че е добре да имаш резервно масло, защото не знаеш колко дълго младоженец ще дойде, дали ще са добри времена, зли времена. Не може да разчиташ сам на ходене на църква, не може да разчиташ сам на общи молитви и хваления. Трябва да си независим. Трябва да имаш баланс. Трябва да имаш баланс в духа, което означава какво? Означава да си добре и вкъщи, с семейството си, ако имаш семейство. Означава да си добре насаме, ако те вкарат в затвора, да знаеш Библията, да знаеш как се молиш, как да влезеш в Божието присъствие, да не казвам грубата дума, да свалиш Божието присъствие. Защото някой път